227. Газ, бате, газ! Пускам за 5 път, Емин. Готви делче. Момчето, сходите! Ево, бате. Седми път, Емин от Готви делче. От 8-я, ще стане от 8-я. Ще тръгне вече. Момчето от Пловдив. Еминката. Емин, Гоце Делчев, 9-ти път. Айде, братино, са си ти. Емин ще даде всичко от себе си сега, 10-ти път ли, 11-ти ли, сега ще го качи вече. Еми, аз ги изпуснах. Сега е момента.